The tourism industry is considered one of the most important in the world, and now, especially after the pandemic period, is one of the fastest growing fields. We often hear talking about sustainable business and product, about corporate social responsibility, and about ethics in marketing. But what do they mean? And how does ethical marketing impact the behavior of the customers? If we have to be really honest, it's all about the emotional perception of the customers and how they consider a specific product or service, especially in tourism and culinary business. First of all, we have to agree that the subject of ethics is really subjective and is based on the answer of questions like what is good and what is right. And almost all of us would say good and right is something that brings us positive emotions and experiences. But let's see in detail what definition could we give to ethical marketing. Ethical marketing is when you promote a product, service or brand in a way that aligns with your values and morals. It's about making marketing decisions that are morally right. For example, if you have a winery, maybe you produce the wine in a sustainable way or use products of local people to support the area. You produce wine and at the same time you create positive conditions for you and for your partners. In other words, ethical marketing is less of a marketing strategy and more of a philosophy that informs all marketing efforts. It seeks to promote honesty, fairness and responsibility in all advertising. Ethics is a notoriously difficult subject because everyone has subjective judgments about what is right and what is wrong. For this reason, ethical marketing is not a hard and fast list of rules, but a general set of guidelines to assist companies as they evaluate new marketing strategies. Now, what is the role of ethics in marketing? Marketing ethics are important because they help a business to support the rights and lives of consumers. This subject is an essential part of many marketing team conversations. It's also a part of planning meetings and strategies. Practicing ethical marketing allows businesses to reach the following goals. So one of the goals is to protect the well-being of consumers. For example, in culinary tourism, this aspect is especially important since ethical marketing often involves informing consumers about the risks of products and services and protecting the physical and mental health of everyone. For example, if you have to notify of some specific ingredients, it's important to be done. For someone who is vegan, if you have vegan customers, or think about the menu if there is some client with different religion, for example. Another aspect of the same subject is to support the well-being of employees. We could apply this aspect to tourism field. It's also important to support the well-being of marketing and other business employees. This may involve providing adequate compensation for labor and offering reasonable work schedules. I know of a company that follows this principle in the working day, and it ends at 4 p.m. for the mothers in order to get their children from the kindergarten. Another important point is to act as a good model for other companies. By practicing ethical marketing, companies can foster a good reputation, build a positive work culture for employees and consumers as well, and encourage other businesses to practice ethical marketing. Businesses and consumers throughout the world can work together to support each other and solve social issues. Another one, which is also very important, is to attract and maintain customers.
Conducting ethical marketing methods and showing care for the quality and value of goods that can be an effective form of advertising and can help build a sense of trust with consumers. This can then help companies to attract and maintain customers, increase customer satisfaction and loyalty, and generate essential revenue for the organization. So now let me say something about the principles of ethical marketing. One of the first principles, which is very important, is honesty, which is you get what you see. I will give you an example from my experience. Once I booked a 4-star spa hotel for a weekend just to arrive and discover that the spa didn't work. There was no notification on their website and no message after I booked. So, of course, I will never go back there again. Another one, which is also important, is responsibility, which is to accept the consequences of our marketing decisions and strategies. Fairness is also one that can be considered, which is to balance justly the needs of the buyer with the interests of the seller. Another principle that I would like to mention is respect. This is to acknowledge the basic human dignity of all stakeholders. And then also transparency. This is to create a spirit of openness in marketing operations. And the last one that I will mention in this respect is citizenship. This is to fulfill the economic, legal, philanthropic, and societal responsibilities that serve all stakeholders. So now let's consider the question, how can you implement ethical marketing in your business? First of all, you have to define what ethical marketing is for your company. For example, to define your company's mission, vision, and values, and it would be easier for you then to see how to start. Another important question is to see how you will implement the ethical marketing approach after you have done the first one. Maybe you can base your activity and services on social campaign and cause or partnership cooperation to promote the territory. Another aspect is in which areas of your company's operation ethical marketing will be implemented. For example, with your employees or suppliers, or maybe you will focus on your relationship with your clients. So now let's see what are the benefits of ethical marketing. The question is, what happens when you practice ethical marketing? In simple words, you build trust and positive perception of your organization. Your customers will see you as a human, and it will be easier for them to recognize themselves in what you offer. And what happens when you don't practice ethical marketing? Here the simplest word is delusion. It takes much longer to build trust, if at all possible. So it's really important to learn how to communicate correctly, also how to exercise brand authenticity, and how to leverage solid research to understand your audience and how your audience thinks. Another thing is to exercise full transparency and understand at a deep level the people you are serving. So how does the merging of social responsibility and marketing happen? To be socially responsible is when the organization is concerned with the people, society, and environment with whom and where it conducts its business. Companies are aware that consumers are savvy and opinionated. So with this in mind, you as a company should create an ethically sound marketing plan and integrate it into all aspects of your marketing mix. So for example, one thing is to do good and not just to look good. This is to focus on being responsible and how your company can truly help the neighborhood or your country. It is in doing so that your customers, the press,
and all those watching will be impressed. For example, to support small local companies and promote their products. Another thing is to think about long-term effects, not short-term goals. It's far easier to maintain the fidelity of your customers than to attract completely new customers. If you take care of your customers, they will come back for sure and will even recommend your service to other people. So let's see now what are the characteristics of socially responsible marketing. Socially conscious marketing addresses the shortcomings of traditional marketing practices and follows the philosophy of mindfulness and responsibility. Let's see the main aspects socially responsible marketing practice relies on. The first one is customer orientation. This socially responsible practice teaches that you should base your company's policies and operations on a consumer perspective. Your marketer should discover the customer's needs. As an example, maybe in your B&B services, you can also offer a tour of local traditional products. Another one is innovation. This is about improving products and services in an innovative manner, and this in turn improves the experience for users. And improving marketing strategies, policies, and brand personality on an ongoing basis will position your company as an innovative experience to be repeated and passed on. Another aspect is the value of the product. A company that produces valuable products and focuses on offering the customer great pricing, excellent experiences, and great customer service will not have to resort to pushy sales tactics and gimmicks. For example, the Apple brand is famous for having people happily wait in line overnight to be the first to own an upgraded product. Another characteristic of socially responsible marketing is the sense of mission. A clearly defined corporate mission will help companies to be clear about their plans, goals, and practices. By putting the good of the company and associates above profit, companies will indeed see an increase in the number of consumers willing to pay premium prices for their products. Another such characteristic is also the impact on society. Unlike traditional marketing focus, which was cost reduction and profit increase, socially responsible marketers are more focused on providing goods and services consumers really want, by gaining feedback for improvement and giving back to the communities that help them become who they are. So at the end, let's see what is the best thing you can do to start implementing ethical marketing. Now take a sheet of paper and then think about and write down the vision, mission, and value of your company. At the end of this course, you will find attached a file with 36 indicators of ethical marketing. So you can use this file as a checklist for your company. So thank you very much for your attention and good luck in your business. Аз съм Милица, това е винарната на моето семейство. Намираме се в Мелнишкия регион, който е един от най-известните и стари региони за винопроизводство в България, който се слави с наистина висококачествени вина.
Основно червени, но също така и бели. Виждате, заобиколени сме от 5 планини: Пирин, Славянка, Беласица, Огражден, Кожух, изгасналия вулкан, където се намират трупите, където е къщата на баба Ванга. От другата страна на хълма е и къщата на преподобна Стойна, двете светижни в България. Така че едно място с много специална позитивна енергия. Място с средиземноморски климат, защото от Рупелския пролом идва топлия въздух от Гърция и той е като в капан от тези планини, така че в долината на Мелник винаги имаме много топло време, много горещо, много слънчево време. Почти никога не вали сняг тук през зимата. Така че дълго лято, дълга есен, които пък спомагат за озряването на някои къснозреещи сортове, с които региона е известен. Ние сме семейна винарна, която е започнала моя баща, с помощта на моята майка. Моя баща е от съседното село и затова ние сме тук. Така че да може от родния си дом винаги да вижда винарната, от винарната да вижда родния си дом. За нашето семейство е въпрос на мисия да съхраняваме, да възраждаме позабравените местни сортове. И затова моя баща е засадил всички най-известни сортове от този регион от семейството на мелниците. Широка мелнишка лоза, Мелник 55, Мелник 1300 юбилеен, Руен, от белите сортове също Сандански, Мискет, Керацуда. А ние сме единствените в долината на Струма, които гледат и мавруд. Мавруда е типичен за региона на Пловдив, но при нас, благодарение на хубавите песъкливи почви и на това дълго сухо лято и есен, и мавруда може да озрее много добре и става прекрасен. Разбира се, ние имаме и класически сорт. Гледаме Каберне Совиньон, Сира, Мерло, Пино Нуар, Санджовезе, също така Шардоне, Совиньон Блан, Вионие. Много сортове, но за всеки трябва да има по нещо. Имаме общо 300 декара лозя, като ние правим вино само от нашето собствено грозде. Не купуваме и не продаваме и по този начин контролираме и гарантираме качество. Тук около нас виждате и плодните дръвчета, които са типични за средиземноморските страни. Имаме маслинова горичка, имаме бадеми, райски ябълки, смокини, нарове. Така че наистина е едно приказно място. Винарната е построена 2013 година. Тази година празнуваме 10 години от създаването на винарната, а лозята започнахме да засаждаме 2004. Нашето семейство има над 200 годишна история, свързана с лозарството и винарството, но Вила Мелник е сравнително нов семейен проект, като всички от нашето семейство сме ангажирани. Аз се занимавам основно с маркетинг и продажбите, моя баща с производството, майка ми с посрещането на гостите, а нашата винарна е отворена за посещение всеки ден. И на Коледа, и по Нова година винаги посрещаме гости тук и ни посещават винолюбители от цял свят. Предлагам да влезем вътре и да се разходим по стъпките на винопроизводството. В винения туризъм една птичка пролет не правим и затова е изключително важно винопроизводителите от един регион да се кооперират. Начинът, по който ние си сътрудничим с нашите колеги, например, са дните на отворените врати в Мелнишко по случай празника на Трифон Зарезан. 7-8 винарни от нашия регион обявяват този уикенд за дни на отворените врати. Във всяка изба се провеждат празненства с фолклорна програма, с ритуал по зарязването. И тази година общината също ни подкрепи. Тя организира безплатен транспорт между винарните в кръгов маршрут. Така че посетителите да могат да видят всяка една винарна, да вземат участие в зарязването на всяко едно лозе. Имаме заедно винарните обща карта на мелнишките винени маршрути, която също заедно сме създали. Тя е самофинансирана, разпространяваме я ние, но разбира се с подкрепата на общината. И отскоро говорим и с държавните институции
да се организират винени маршрути официално с официални табели, разположени по главните пътни артерии, по магистралата, по вътрешно-общинските пътища, така че всеки един посетител в региона да знае, че в тази посока има винарна, която е отворена за посещение. При нас гроздобера се извършва на ръка от месец август до края на октомври, дори ноември, ако оставим грозде за късен гроздобер за десертни вина. Това е приемното, сортираме гроздето, ронкаме го, мелим го. Цялата тази система е на колела и тя се движи и застава над едни от тези отвори. И от тук директно свободно течащия сок с смеляното грозде пълни съдовете за ферментация. Тоест нашата винарна е гравитачно организирана. Използваме само силата на гравитацията, за да предвижваме виното надолу, или гроздето, маста, виното надолу по пътя на производството. Долу са съдовете за ферментация, долу са бъчвите, бутилиращото помещение долу. Това от една страна ни спестява много енергия, улеснява нашата работа, но това, което е най-важно, е изключително щадящо спрямо гроздето и виното. А те са жив продукт и трябва да се отнасяме много нежно към тях. Тук ясно се вижда целият процес на производство и гравитачната организация на винарната. На горния етаж приемаме гроздето, сортираме го, мелим го. На втория етаж се случва бурната ферментация, правим червените вина, а на долния етаж е пресата. И ако правим бели и розета, първо гроздето минава през пресата и остава на долния етаж, където ферментира. Капацитетът на винарната е 250 000 бутилки на година, което ни прави на границата между малък и среден производител, но официално сме среден производител, като нашия фокус са къси серии от висококачествени вина. И всички съдове, които виждате, са произведени в България. Какво е сорт Мелник 55 от 2022 реколта? Вината, които са в иноксовия съд, те са най-леки, с плодови вкусови аромати. Това вино, ако го бутилираме, то отива в нашата базова серия, която е най-лекичка. Ако напълним това вино в бъчвите, то вече може да отлежава и да добие и ароматите от дъбовата бъчва. Да става още по-комплексно. Ако харесвате по-леки вина, те са най-вероятно само от инокс. Ако харесвате по-тежки вина, те са най-вероятно отлежавали в бъчви. Ето това е вече бутилирано. Празно е, отворено. Като изтеглим виното, тук джибрите продължават надолу към пресата. Имаме си изложбена зала с творби от местни художници, някога скулптори, понякога фотографии. Това в момента са картини от Мелник. Имаме модерна лаборатория, където правим анализите на гроздето преди гроздобера, на маста, на виното по време на ферментация, на готовите вина. Това е офиса на технолога. На масата дегустираме, купажираме. При нас решенията се взимат от главния технолог, но и от семейството. Моя баща няма тапия, но с годините той на практика е станал технолог. Като това е изключително високотехнологична мини лаборатория с инфрачервения спектър, ние анализираме една капка вино и за 2 минути получаваме всички показатели. Киселини, захари, танини. Така че това модерно устройство ни спестява 2 дни работа и е нещо така изключително повод за гордост при нас. Така че може да видите, че виното е и изкуство, и наука.
пресата. От пресата джибрите излизат почти сухи. Ние не правим от тях ракия, а ги използваме като компост. Тоест затваряме си цикъла, не използваме някакви изкуствени торове, ами по този начин се стараем нашата лоза да е изключително здраво, чисто и да работим с уважение към природата и към хората, които пият виното. Напълно автоматична бутилираща машина. Един човек подава бутилките оттам, те се мият, пълнят, слага се корк или винт, може да пълним по-малки бутилки, стандартни, по-големи, лепят се етикетите и просто един втори човек слага готовите бутилки в кашоните и заминава по света. Ние основно работим за българския пазар, като около 15-20% от продукцията си продаваме на място от винарната. Тоест за нас виненият туризъм е много важен. И други 10-15% изнасяме в чужбина, основно Европа, Англия, Германия, Швейцария, Белгия, малко в Япония, малко в Щатите. Но не си представите огромни количества. Ние сме бутикова винарна, но в хубави ресторанти, в специализирани магазини има нашата вина. Тук вече се усеща аромата на дъбовата бъчва, нали? Съвсем различно е. Ние използваме за отлежаването на най-високия клас вина бъчви от български дъб, от френски дъб, от американски дъб. Нашата философия е, че местните сортове винаги отлежават в български дъб, а международните сортове в български, френски, американски. Всяка бъчва е уникална и тя по уникален начин допринася за вкусовете и ароматите на виното. Решили сме, че най-високият ни клас Аплаус отлежава 18 месеца в нови бъчви. Казахме базовата серия, фамилна традиция, няма никакво отлежаване в дъб, а в средата имаме един клас Берголе, който имаме хубав баланс между дъбови и плодови аромати. И сега влизаме в избите. Това е стара мелнишка традиция. Нашия регион преди милиони години е бил дъното на сладководно езеро, затова целият мелнишки край е осеян с пясъчници. И традицията е, че се прокопават такива тунели и изби в старите къщи в град Мелник. Може да видите доста такива изби. Под земята ние винаги имаме естествено постоянна температура и влажност на въздуха. Тоест отлични условия за съхранение на наистина висококачествени вина и за стареене на такива вина. Всичко това е направено на ръка, като ни отнее 2 години да прокопаем тези тунели. Това си е занаят в нашия край. Ако отидете в Мелник, в Курчубуловата къща, това е къща-музей, там може да видите такива тунели на 200 години и дори над 2 етажа. Тоест времето ни е показало, че тези структури са много устойчиви. Също така може да видите на каква почва вирее нашето лозе. Това са бедни почви, песъкливи, пропускливи, т.е. те не задържат влага. И на тях вирее не плодни дръвчета, а грозде. Казва се, лозата, както и жената, трябва да раждат в мък. Затова лозите винаги виреят на такъв тип бедни почви, пясък, чакъл и прокопават много надълбоко своите корени, за да търсят вода. Имаме си и трезор. В трезора пазим енотечните вина, старите реколти. От всяка реколта заделяме по няколко бутилки, за да ги отваряме през годините и да видим как се развиват те, как старее виното. А също така имаме и някои много специални бутилки, които някой винолюбител си е заделил. Например, по случая на сватбата на дъщерята или раждането на новото внуче, с идеята след 20, 30, 100 години да дойдат да си вземат виното и така. И те стоят тук и ние ги съхраняваме. Тоест ние съхраняваме и вина, и спомени, и моменти на радост.
През 2020 година ние получихме най-голямото признание в света на виното. Станахме номер 39 в топ 50 световни винени дестинации. Това означава, че някой тайно е дошъл, тайно е анализирал какво правим, номинирал ни е и за нас е гласувал едно жури от над 500 винени експерта от цял свят. Какви са критериите да влезеш в тая класация, не ни е съвсем ясно, защото ние бяхме изключително изненадани, разбира се, развълнувани, че получихме това признание, но критериите са съвкупност от начина, по който ние посрещаме гостите, нашите вина, качеството на нашите вина, факта, че ние съхраняваме традициите, съхраняваме уникалните местни сортове, съхраняваме начина, по който се е гледало лозето едно време, красотата на региона, храната на региона. Тоест съвкупност от качествата на нас като производител на Вила Мелник, на хората, които стоят зад бранда и разбира се на мястото, което сме и на духа на мястото, което ние предаваме. Така че когато ме питате какво прави Вила Мелник по-специална, не знам. Това е моето семейство и ние влагаме душата и сърцето си в този проект. Работим много години с много постоянство, с много усилия и тези усилия са възнаградени. Хората усещат, когато влагаш сърце и душа. А виното не е като всеки един продукт. Това е продукт, който носи история, който носи духа на мястото и на производителите. И затова ти чрез виното можеш да разкажеш историята на един народ, на едно семейство. Това прави виното и нашето вино специално. Най-важната ни реклама е самата винарна и факта, че ние сме отворени за посещение абсолютно всеки ден. Тоест, винолюбителите могат да дойдат при нас, да се запознаят с процеса, да видят лозята, да осъзнаят как правим вината, да повярват в откровеността на нашите вина, в честното ни отношение към земята, към продукта. И когато те дойдат при нас и се запознаят лично с семейството, с екипа, те завинаги стават посланици на нашата марка. И после я търсят и в хубавите ресторанти, и в хубавите магазини. Има много събития, т.е. и сватби правим, и празненства правим. Тази година имахме голям успех. Така се случи, че екип от телевизията избра нашата винарна да стане основната снимачна площадка за нов български сериал. И това допълнително ни донесе разпознаваемост и на нас като винарна, а и на целия регион. Защото този сериал Вина е изключително добре направен и той е като пощенска картичка за целия регион. Той е сериал на винена тематика и ние се надяваме, защото цялата винена индустрия се надява, че той ще популяризира виното и българското вино като напитки, които трябва да се пият от всеки българин и от чужденците, които посещават страната ни. Ние искаме да сме известни с вината от местни сортове. Всяка година изпращаме много вина на международни конкурси. Те винаги се връщат с златни и сребърни медали. Разбира се, щастливи сме, когато Кабернето и Мерлото и Сирата ни печелят медали, но най-горди сме, когато вината от Широка Мелнишка, от Мелник 55 се върнат с такива международни отличия, защото това означава, че сме показали, че и местните сортове са на световно ниво. Това е нашата мисия. Да правим все по-хубави вина, да ставаме все по-известни, да поддържаме високо качество и хората да се връщат и да избират постоянно нашите вина. Този бизнес звучи изключително романтичен, но всъщност е един много сложен бизнес. На първо място, защото ние изцяло зависим от природата. Една лоша година може да унищожи нашата реколта. Така че на първо място ние се грижим винаги за лозето и се молим, че Господ е благосклонен към нас. След това винарският бранш е изключително конкурентен. В България има много винарни, които произвеждат много хубави вина. Имаме и жестока конкуренция от чужди вина, чужбина. В този смисъл е много важна ролята на държавата. И в подкрепата на лозарите, и на винарите, и в развитието на винения туризъм и изобщо на България като туристически продукт. Важно е винарните от един регион да могат да си сътрудничат. Особено когато искат да създават винен туризъм.
Защото един турист надали ще отиде до една винарна, която е много далеч. Но когато има клъстер от винарни, всяка специализира в нещо различно и се сътрудничат, както и си сътрудничат с местните хотели, спа центрове, забележителности, тогава вече говорим за туристическа дестинация, а виното е изключително важна част от целия туристически пакет на един регион. Така че много предизвикателства, определено не е скучна индустрия. Ще ви разкажа една поучителна случка. На 1 юли 2016 година ни удари градушка, което в нашия регион е абсолютно нечувано. Тогава градушката унищожи 85% от реколтата. Просто листата, гроздето, всичко беше на земята. Наистина голяма драма за един винопроизводител, но се оказа, че все пак природата по някакъв начин и компенсира трагедиите. Тогава от стрес лозата пренасочи цялата си витална енергия, целите си витални сокове към оцелялото грозде. И то се насити с вкусове, с аромати, концентрира се всичко. И всъщност ние с надежда и отчаяние до някъде събрахме цялото оцеляло грозде, направихме един копаж от нашите най-мощни сортове. Мелник 55, Маврут, Каберне Совиньон, Сира. И това вино кръстихме градушката. Това вино стана нашата емблема, защото стана изключително концентрирано, богато, с страхотен потенциал за отлежаване. Наистина вино незабравимо. Да се надяваме няма да се повтори повече, но все пак успяхме да превърнем тази трагедия в един шанс и да се насладим на това, с което все пак природата ни компенсира. Едно наистина незабравимо вино.